Какво си? Какво се сега? Не го вижда тебе. Какво се? Какво светим, бе? Свети ли? Свети, ама за какво? Шишка! Какво Но не я дразни. Сега не я тъм. Какво спиш, будна, ма? Ето ти не омързали да чувстваш. Ти ги попречи да контролира тук. Като ще да страдая устата. Като се сетя, това после сума ти време няма. Нека ще се пак. Но като вземат на пакетча, го ликвидирам. Шампионите в Атлетико Мадрид уверено вървят по стъпките на Реал и Барселона, като следващото им препятствие на удобния състав на Вилиареал. Жълтата подводна среща изненадва всеки друг, включително и отбора на кандидатът за наградата за силата на ФИФА Диего Симеоне. Гледайте матч Атлетико Мадрид Вилиареал в неделя, 19 декември от 20 часа на живота на F+. Една седмица ще почне да разследвания. Но тогава, че най-малкия. И веднага почва да разследвания. 2 минути на ден. Обикновено е лесен противник на Барселона, но през месец не прощава никому. Изненада за стадиона Понсо Перес. Не провокирайте там на Барселона. 13 половин час по-рано. Най-дългия ден. Ще се запознаем с какво с правилата. Какво подвъргат топчета. Ще нямаме игри, не учат на американски игри. Това не го харесвам. Пауни питате. Они си речка, тук е това. Тук има подставка. Това скъпа игра, нищо не представлява. Да шипнеш топчето. Тук топка, там топка. Да попадне в дупката. Биш тук. И ако не попадна, и за някакъв си има с колички, един да ги събира. И ги носи обратно и тия пай ги виж. И как ще ги Да отцелят дупката отдалеч. Или колко така по-близо до дупката, ако не от дупката. Не, това е. Не го бъде. Не богати тъпанер. Не може да играеш, а? Ще играе гол. Носи стиковете специална водичка. Десетина стик.
Нощта в Париж, деня му вълчите. Че се раздвоиме на две да сме там и тук. А за коня да сме там. Ще не си падат по болка. Англичаните. Наедно. Игра на английски се го ведеше едно време. Сега какво пече? Свети ли? Какво свети? Не само питаш го. Прави си клипи. Това френски филми, реклами.